Ще приготвя захранката, която ще използвам днес. Ще бъда доста предпазлив. Подготвил съм два пакета. Един е Magic Bream, а другия е Карасио. Към тях ще добавя и 1 литър глина. Ще използвам и течен ароматизатор карамел. Ще го добавя в водата. Ще оставя да дръпне захранката и после ще я довлажня. За втори път добавих вода и вече захранката е готова. Получи се добър цвят. Става идеална топка. Да видим дали ще се хареса на рибите. И така, приятели, днеска съм на язовир Текето до село Николово. Много труден риболов. Ловя някъде от обяд. Имам 10 дребни рибета и едно шаранче тук преди половин час, но го извадих. Някъде около кило. Това е много хубаво шаране от Текето. Ето ловя на 2 пинки. Шаранчето го фанах също на 2 пинки. Ето закачих една рибка. Най-вероятно някой дребно скимърче. Ето я. Ето закачих още една от малкото рибки за деня. Може би ще е и последната. Но дребно скимърче. И така вече риболова приключва. Днес беше много слабо, имам 10 скимърчета и едно шаранче бонус. Изключително трудни риби, но за сметка на това пък се прекарахме добре. Времето беше супер.
Ето го и скромния резултат от днескашния риболов.